Правенето на една пластика или на една картина не е литературно произведение. Тя може 10 души, които я гледат, да предизвикат 10 различни теми и размисли във всеки един от тях. Ето това е интересното в правенето на едно такова нещо. Роден съм в Пловдив преди 57 години. Завърших художественото училище в Пловдив, или така наречената художествена гимназия Цанко Лавренов. След това завърших скулптура в Велико Търново, в класа на професор Ненко Маров. Град като Пловдив, където историята си е оставила отпечатъците с хилядолетия, така че това само може да мотивира един автор да се обърне не само назад в историята, но и да търси новите хоризонти, да ги наречем, колкото и шаблонно да звучат. Добре, че са хората на културата, които остават отпечатъците на едни поколения, на една нация във времето. Защото много добре знаем, че България е държава с история, която няма как да бъде прескочена в рамките на Европа или в рамките дори на света. Правенето на такива неща е изключителна работа, свързана не само с правене на една форма и създаване на една форма, а най-вече с изучаване на нашите корени, история и неща, които наистина са оцелели във времето. Всяко едно нещо, което го правя, си мисля, че влагам всичкото това внимание и това желание за създаването му. То е с една и съща значимост, независимо от размера, примерно като един паметник на Хан Крум, защото това е, може би, дай Боже да има още такива неща в моя живот. Но за мен това беше един изключителен проект, не само като идейно създаване, но и като материализирането му в размера, в който го виждате. Но колкото е по-голямо, толкова предизвикателството е по-голямо и отговорностите са по-големи, защото когато човек прави такова нещо, трябва да тръгне оттам, че то ще бъде достояние на много хора. И трябва да бъде направено така, че наистина да стои там и да стане част от цялата среда. Защото ако не е така, по-хубаво да си стои в ателието на автора и да не вижда бял свят. Основното е да носи някакво послание, една малка пластика или един паметник към този, който го гледа. Времето и хората ще кажат дали съм си я свършил наистина или ако успея да разбера това докато съм жив, ще бъде сигурно още по-интересно. Писателя, това му е на него чара и силата да обяснява чрез думите
да създава картини, образи, ситуации, докато ние художниците си мисля, че ние създаваме много по-голям спектър от представи с едно такова нещо, което създаваме.